Здравейте, аз съм Георги Вачев и днес ще ви покажа защо класическото Zippo не става за нищо. Един от досадните проблеми на Zippo е, че бензина му изветрява много бързо, за около 1-2 дни. Съответно, ако не го ползвате и пълните ежедневно, оставате без бензин и запалката не пали. Другото, което се отнася към тези запалки Zippo, е, че трябва да ги обслужват. Трябва да се сменя памука, който се напоява с горивото, трябва да се сменя камъчето и също така трябва да сменяте и фитила. Цялото това обслужване е свързано с разходи, съответно по всичките нужни компоненти за смяната. Така че, ако искате да използвате вашата класическа запалка Zippo, но тя стане още по-функционална, може да гледате видеото, за да разберете с какво да го замените. За всеобщо очудване, решението на проблема идва от Zippo. Ето това е. Досуш като класическата, но вече с друг пламък и работи на бутан. Както виждате, на дизайн са го докарали много близо до оригинала. Много прилича на класиката. Ето тук тези дупки също са ги докарали. Качеството е много добро, от нераждаема стомана, пасва много хубаво във всяка една оригинална кутийка Zippo и също така ви улеснява живота ето по този начин. Имате този хубав син пламък, който е тип горелка и пали всеки път. Идва ето в тази кутийка, много хубава кутийка, подходяща е за подарък. Идва само инсърта, който е за запалката. Съответно може да я ползвате и по този начин, нали, като запалка, но за да усетите пълното удовлетворение от това да имате Zippo, трябва да имате едно старо Zippo, което да ползвате кутийката. Пасва идеално, звука е абсолютно същия и работи от първия път. Пълни се с обикновена газ за запалки, бутан, като ви препоръчвам някой малко по-скъп бутан, който да е по-пречистен, за да не си запушите новото готино Zippo и то да работи безотказно. Пълни се ето тук отдолу, абсолютно универсално, ето по този начин. Пълните докато не спре. Също тук може да нагласите пламъка, колко да е силен. Също така при леко натискане подава само газ и вече при следващото натискане подава искра и пали на секундата. По този начин ви гарантира палене всеки път. Ако ви е харесало видеото, да не забравяйте да се абонирате за канала, за да мога да получавате известия за всичките ни нови видеа. Също така да ни последвате в социалните мрежи и сърдечно ви препоръчвам да се абонирате за Patreon, където може да гледате смешките ни зад кадър, да гласувате кое да бъде следващото видео и да си чатите с мене в нашата Discord стая. Мерси!